OliLife е изграден върху една основна технология, инженерно проектиран PEMF. Затова, преди да говорим за безопасност, тестове или сертификати, е важно да разберем какъв вид PMF използва OliLife и как се прилага. Защото не всички PEMF са еднакви. PEMF означава пулсиращо електромагнитно поле. За разлика от статичен магнит, PMF работи чрез контролирани електромагнитни импулси. При PEMF не става въпрос само за магнитна сила. Важното е самия сигнал, честотата, вълновата форма и как този сигнал се променя с времето. Затова OliLife проектира продуктите си, използвайки два различни подхода към PF, в зависимост от дизайна и предназначението на всяко устройство. Първият е нискочестотен PMF, създаван чрез пропускане на нискочестотен променлив ток през електромагнитни намотки. Този подход се използва в продукти като Shaken Massager, Galaxy G1 Vitality Wand и някои приставки P90+. Вторият е високочестотен PMF, генериран чрез използване на високочестотен променлив ток, който се използва в TRP90 и TRP90+. Вместо универсална система, всеки продукт на OliLife е проектиран около специфичен честотен профил на PMF. Освен PITMF, TRP90 и P90+, както и избрани продукти като Vitality Wand, също включват излъчване на терахерцова честота. Техническите материали на OliLife описват това като силно проникващо, достигайки приблизително 3 до 5 см под кожата. Тази комбинация от инженерно проектирани PEMF честоти и терахерцово излъчване е това, което прави технологичната платформа на OliLife технически уникална. И след като разберете как работи тази технология, следващият естествен въпрос е как се тества тя и как OliLife проверява нейната безопасност. В wellness индустрията почти всеки може да прави твърдения. Това, което отличава истинските компании от шума, е независимото трето лице тестване. OliLife работи с Intertech, която е една от трите водещи лаборатории в света за тестване на безопасността и съответствието на устройства. Intertech е глобално призната организация, на която се доверяват водещи производители в областта на електрониката, медицинските устройства и потребителските технологии. Те не продават продукти, те ги тестват. Това е важно, защото означава, че OliLife не тества собствените си устройства. Това правят независими експерти. Освен това, в цялата компания OliLife, този ангажимент към проверката се подкрепя от патентно портфолио с над 1000 патента, включително както издадени, така и в процес на кандидатстване. Нека започнем с TRP90. Това устройство е преминало международните стандарти за електрическа безопасност, изисквани в Европа и много световни пазари. Освен безопасността, TRP990 беше тестван и за да се потвърди, че излъчва терахерцови и PEMF вълни. Независими лаборатории измериха спектъра на излъчване и енергийния изход с калибрирани инструменти, потвърждавайки, че технологията е измерима и проверима, а не просто твърдение. Всеки може да каже PMF. Много малко компании всъщност го тестват и документират. TRP90 също е подкрепен от патентно портфолио с над 200 патента, които защитават неговата технология и дизайн. TRP90 плюс отива още подаръч. Той е подкрепен от над 200 патента, които защитават и неговата усъвършенствана технология. Той също така е регистриран в FDA в Съединените щати. Това не означава медицински претенции. Както отбелязват експертите в индустрията на PMF, регистрацията в FDA означава, че устройството е вписано в FDA, съвместимо с изискванията на FDA и произведено според строги стандарти за безопасност и качество. Това означава отчетност, отговорност и съответствие. Когато комбинирате патенти, международни тестове за безопасност и регистрация в FDA, създавате много висок праг за навлизане на пазара. Това прави тази технология изключително трудна за копиране или дублиране. Galaxy G1 е защитен с над 100 патента, които пазят неговата основна технология. Както и другите устройства на OliLife, той е преминал международни стандарти за безопасност, за да гарантира, че отговаря на признатите световни изисквания. Това потвърждава, че устройството не само е иновативно, но и е изработено отговорно. Vitality Wand е самостоятелен продукт със собствени тестове и верификация. Той е преминал международни тестове за безопасност и е защитен с над 100 патента, обхващащи неговото създаване. И точно както останалите устройства, той е независимо тествано, за да се потвърди излъчването на терахерцова дължина на вълната и откриваемият PEMF честотен изход. Това означава реални измервания и реални данни, а не предположения. Shaken Massager е регистриран в FDA в Съединените щати и е защитен с над 200 патента, включително 21 патента, регистрирани в САЩ.
Той комбинира 7 доказани във времето и научно изследвани технологии. Благодаря ви! В една безопасна, неинвазивна уелнес платформа, ниво на инженерство и прозрачност, което рядко се среща в уелнес индустрията. С крайна сметка, OliLife не е за лесни решения. Става дума за тестване преди продажба, проверка преди твърдения и създаване на продукти по правилния начин. Затова хората се доверяват на марката. Затова технологията е трудна за копиране. И затова, когато споделяте OliLife, споделяте нещо изградено върху безопасност, достоверност и реална проверка.